Здравейте! Аз съм Тони и в това видео ще ви покажа моя ежедневен грим. Реших да направя това видео поради няколко причини. Първата е, защото много от вас ми пишат, моляйки ме да направя точно това видео, показвайки ви ежедневния грим, който аз обичам да нося. И втората причина, поради която правя това видео, е защото много от вас ми задават въпроси, свързани с грим, и сега ще бъде перфектният момент да отговоря на всички тях. Много често ме питате кога съм започнала да се гримирам и честно да ви кажа, не помня. Мисля, че беше около 7-8 клас, така по-сериозно да се гримирам. В 7 клас си слагах коректор, там където имаше нужда, на някакви пъпчици или белези, защото имах проблемна кожа, и черен молив за очи, който определено не знаех как да използвам, и спирал. В 8 клас мисля, че правих същото, започнах да използвам фондютен, пудра и повече продукти върху лицето си, може би около 10 клас, да, може би съм била на 16 или 17 години. Затова за тези от вас, които питат какво е мнението ми за момичетата, които се гримират от много ранна възраст, говориме 13-14 годишни, мисля, че всеки има правото на избор, дори да е на 13 или 14 и може да прави каквото пожелая, разбира се, със съгласието на родителите си, ако е на такава крехка възраст, но според мен всяко нещо е хубаво и красиво, когато е в границите на нормалното. Също така мисля, че ако се гримирате, трябва да се гримирате поради правилната причина. Например, разбирам хората, които се гримират, защото имат тъмни кръгове под очите, които искат да прикрият, или пъпки, или някакви несъвършенства по кожата, и затова използват грима, за да ги прикрият и да се чувстват по-добре. Не мога да кажа, че по този начин те лъжат хората, прикривайки техни недостатъци и правейки се да изглеждат по-красиви. Според мен това е техният начин да се чувстват по-добре, в което няма абсолютно нищо лошо. Ако нещо прави някой щастлив, какво по-хубаво от това? И също така одобрявам използването на грим от момичета, които просто се интересуват и им е интересно, обичат да експериментират с различни сенки и различни червила. Няма нищо по-хубаво от това да имате някакво хоби или някаква страст, дори това да е грим. Какво лошо има, ако отново това ви кара да се чувствате добре и щастливи? Нещото, което не одобряваме, е малки момичета, гримирайки се, опитвайки се да подражават на, да кажем, български певици, било то чалга или поп-певици. Хората в публичното пространство, като певиците, които виждате по клиповете, не ходят в ежедневието си с толкова много грим. Това са хора, които подлежат на наистина много разкрасяване преди всеки клип или всяка фотосесия. За техен гръб седат много стилисти, много гримьори, и това не е нещо, което вие, като малко и младо момиче, може да поддържате в ежедневието си. Да не говорим, че не е хубаво за кожата ви и не е естетически красиво. Затова ако се гримирате, защото искате да приличате на някой, или защото всички момичета на вашата възраст се гримират като Кайли Дженър или като Гери Никол, или там като който се гримират, не знам, не сте гримирите заради това. Ако се гримирате за приличане на другите, не дейте. Опитайте се да бъдете различни, използвайте само коректор или любимото си червило. Използвайте и правете нещата, които вие сами искате да правите, и нещата, които вас ви правят щастливи. Затова и когато хората ме питат защо аз се гримирам, съвсем спокойно мога да отговоря, без никакви притеснения. В моите тинейджерски години си слагах коректор, за да прикрия пъпки, които имах, или белези от пъпки, което сега напълно одобрявам и разбирам, защото прикривайки съм се чувствала по-добре и съответно съм била по-щастлива, затова няма нищо лошо. Защо съм се мацала с толкова черен молив за очи, е това вече не го разбирам. Със сигурност съм искала да приличам на някой, но все пак човек се учи от грешките си. Колкото до сега, на тази ми възраст, мисля, че кожата ми е в много добро състояние. Това съм аз без абсолютно никакъв грим по лицето. Да, имам тук там няколко белези от пъпки, но те не са болка за умиране. Много често вкъщи, разбира се, съм без грим. Когато съм на почивка, съм без грим. И моя случай, когато излизам и навън на кафе без грим, просто защото се чувствам достатъчно красива и мисля, че една спирала би била напълно достатъчна. Така че аз се гримирам, защото ми е интересно, харесва ми да се гримирам и това ме прави щастлива. А сега, след като отговорих на много често задаваните въпроси от вас и изразих моето мнение за грима, бих искала да ви покажа и моя ежедневен грим за лятото. Ето така изглежда лицето ми без абсолютно никакъв грим. И сега ще ви покажа как го преобразявам. Първият продукт, който винаги използвам върху лицето си, е основата на Catrice. Тази опаковка мисля, че ми е може би от 5 или 6 месеца. Използвам я абсолютно всеки път, преди да нанеса
грим върху лицето си и съм изключително доволна от нея. Ползвала съм и основа на Essence, но за момента предпочитам тази на Catrice. Пък си бретона с една фибичка, защото ми пречи да нанасям равномерно кремчето навсякъде по лицето. Следващата стъпка от моята рутина с ежедневен грим е да нанеса фондютен върху цялото си лице. През последните месеци използвах фондютена на Rimmel Wake Me Up, но за съжаление той свърши. Няма нищо. Тъй като още не съм отишла да си закупя нов фондютен на Rimmel, използвам ето този, който е на Maybelline Fit Me в номер 120, който в момента напълно съвпада с цвета на кожата ми, тъй като все пак имам малко тен. Използвайки ето такава четка за фондютен, за която най-вероятно сте чули да говоря в последното ми видео, което беше придобивки от Dresslink. Използвайки нея, започвам да нанасям фондютен навсякъде по лицето си. Съжалявам, че не гледам към вас, просто използвам монитора на камерата като огледало. Фондютен е нещо, на което обръщам най-много внимание и се опитвам да слея с цвета на лицето ми. Винаги нанасям и малко надолу по врата, ето по този начин, защото не искам да изглеждам все едно имам маска на лицето. Следващото нещо, което правя, е да нанеса коректор. Правете това само ако имате нужда, в смисъл такъв, ако имате някакви несъвършенства по лицето или ако имате тъмни кръгове под очите. В случая аз нанасям по-светъл коректор, по-светъл от цвета на фондютена ми, за да мога да озаря или изсветля частта под очите ми, за да изпъкват. За целта използвам ето този сет за контуриране на Catrice и всъщност използвам пръчето си, за да нанеса коректора под формата на един голям триъгълник. Слагам и мъничко ето тук под вежите ми и разнасям всичко, използвайки четката ми за фондютен. Следващата стъпка от моя ежедневен грим са веждите и за да запълня веждите си използвам ето тази малка палитра на Essence, за която съм говорила в моята грим колекция и използвам ето този по-светло кафевия цвят. Запълвайте веждите си само ако са по-редки, както са моите, защото ако имате гъсти вежди, какво имате да запълвате? Вие сте си надарени с хубави вежди. Но пък ако запълвате веждите си както правя аз, започвайте от средата на веждата, като нанасяте по-тъмния цвят в средата и към края на веждата, а оставите малко по-малко продукт в началото на самата вежда, защото там тя трябва да е най-светла. Ето може да видите разликата между запълнената и оформена вежда и ето тази, която още не съм пипнала. С веждите според мен трябва да сте много бавни и прецизни и да нанасите малко продукт и по-малко продукт, за да не изглеждате с татуирани вежди накрая. Както съм изглеждала самата аз много пъти. Готова съм с веждите ми, които не винаги изглеждат еднакви, но те няма и как да са еднакви една с друга. След това продължавам с сенки за очи, като използвам палитрата на Golden Rose, която си закупих съвсем наскоро и тя много бързо стана една от любимите ми палити. Използвам ето тази четка, за която също говоря в новите ми придобивки от Dresslink. От тази четка съм очарована и ми е една от любимите и също така най-добри четки, които съм използвала някога за нанасяне на сенки. Започвам като нанасям от най-светлият цвят от палитрата върху целия клепач. След това, използвайки третият поред цвят, който е ето този кафяв цвят, нанасям малко над свивката на окото ми и гледам да разнеса много добре. Разнасянето на сенките също е доста тежка работа и на нея отделям много време. Следващия продукт, който използвам е ето този стик с сенки за очи на Catrice, за който съм говорила преди в други видеа. Него нанасям в края на окото и също разнасям с четката за сенки. Изглежда доста фрапиращо, затова трябва хубаво да се разнесе. Нанасям и малко сенки в долната част на окото.
Следващия продукт, който използвам върху очите си е ето този осветлител или озарител, хайлайтер. Не знам как е точно терминът за него на български, той също е на Катрис. Няма да използвам очна линия върху очите си, защото мисля, че сенките са абсолютно достатъчни, а и им отделих достатъчно време. Така че последният продукт, който използвам за очите си е любимата ми спирала на Miss Sporty. Виждате ли една спирала колко много променя всичко? Следващото нещо, което ще направя е да нанеса бронзант върху лицето си и използвам ето този на Catrice, който всъщност е комбинация от няколко цвята. За ориентир как да нанасите бронзант върху лицето си правилно, мога да ви дам да си представите, че рисувате ето по този начин една тройка върху лицето си. След това използвам и руш, този път на Essence. Той е доста пигментиран, цветът е много силен, затова винаги много внимавам с него. Следващото нещо, което правя, е да използвам озарителя или хайлайтер от ето този сет за контуриране на Катрис, който използвах по-рано. Озарителят или осветлителят е ето този последния. Използвам пръста си, нанасям малко върху носа, който не съм го разнесла още. Отгоре върху устната си, под веждите и над ружа, защото нещата вървят ето така, бронзант, руж и осветлител. И разнасям добре, използвайки четката ми за фондюте. Последното нещо, което правя, е да нанеса пудра върху цялото си лице, използвайки ето тази. Не знам точно как се произнася името на фирмата, но ще оставя детайли за нея и за всички продукти, които използвах в описанието на видеото. Използвам ето тази четка от Forever 21. Следното нещо, което правя, разбира се, да нанеса червило. Мислихте, сигурно ще съм забравила, не съм. Използвам ето това, което за момента ми е любимо, то е на Golden Rose. Всъщност ми е препоръчено от една от вас. И съм готова! Сега ще ви покажа как изглежда и отблизо. Надявам се това видео да ви е харесало. Искам само да уточня, че аз не съм професионалист. Не разбирам много от грим, нещата, от които знам. Знам от други влогъри или съм прочела в интернет, или от майка ми също така. Така че с това видео не се опитвам да ви науча как да се гримирате, а ви показвам кой е гримът, който аз най-често използвам върху лицето си. Този грим не е естествен грим. Не разбирайте ежедневен, като естествен. Не го нося всеки ден, но ако нося грим, за да изляза навън, обикновено е ето този. Оставете ми вашите коментари отдолу и ме кажете какво мислите за това видео. Кажете ми дали искате да направя и други такива видеа за други сезони или просто други видове грим, които аз нося. Не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате към канала ми и да ме последвате навсякъде. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!